ни там. Не, там ти казах. Това е положението. Уважаема госпожица Христова, благодарим ви за участието в нашия кастинг. Уведомяваме ви, че за ролята на Лейди Макбет беше избрана друга актриса. Вярваме, че ви чака успешна и бляскава кариера. Поздрави! Екипът на Лейди Макбет. Не така. Казах си, че спомените горчат. Добре, но само един. Мило Поли, ти си прекрасен човек, с добро сърце и красива душа, но за съжаление трябва да те напусна. Срещнах друга и се влюбих в нея. Сигурен съм, че някой ден и ти ще срещнеш любовта на живота си. Прости ми, прегръщам те. Поли, баща ти си има нова любовница. По-млада и по-красива от мен. Този път е сериозно. Развеждане. Имате завишен холестерол, високо кръвно и повишени триглицериди. Моля, посетете вашия личен лекар. Баба ти почина. Прибери. Мерил Стрим спечели поредния си Оскар. Ти никога няма да бъдеш Мерил Стрим. Никога няма да бъдеш това, което искаш да бъдеш. Никога няма да сбъднеш мечтите си. Никога няма да спреш да се страхуваш. Никога няма да избягаш от себе си. Никога няма да имаш истински приятели. Никога, никога няма да стигнеш там, където искаш. Никога, никога няма да излезеш от тази къща. Никога. Чакай! Дишай! Извинявай! Плюй!